Здравейте, приятели, днешното видео отиваме в неговия блог и просто ще се разходим там. Моля ви, останете до края на това видео и абонирайте се на моя канал и ударете камбанката за нови известия за камбанката и ударете един лайк и пишете Здравейте ли, хора! Абонирайте се за канала и пишете в коментарите един лайк, не такъв, еми такъв. Да, знаете, един лайк, един не такъв, не харесваш, ето така, един лайк. Може да ги Малко добре. Що те се прави? Чакал ти я. Вижте, приятели, тези бедняци са от нулата класа. Вижте как много са известни тази. Лови на бутбулка. Може и да виждате се. Вие се вземете за ръце, бъдете привлекатни. И сега се как мирише за хляб? На хляб мирише, ба. На топъл хляб. Ройдате, немайте, ей! Аз не така, ми така съм. Такъв си. Добре, просто кажи сега. Просто това видео ще бъде много дълго. Качваш ли? Да, разбира се, че качвам. Добре, ти сега обещай ми. Обещавам, приятели. Моите фенове са вярни. Знаеш ли, сега получавам много хейтери и просто получавам на едно клипче 2 видеа, защото има хейтери. Еми честно, преди аз получавах 11 харесвания. Първото ми видео събра около 11 лайка и после 10 лайка и после 12 лайка и после 10 лайка и после 6, 5, 6, 7, 8, 9. Най-накрая получих 2 лайка и има видеа, които не са харесвани. Или шортовете ми. Просто шортовете ми не са никакви харесвани. Хора, не трябва да се мрази. Всички трябва да са обичани. Ние сме всички в едно. Цялата България. Не, ние сме в моето канал сме едно голямо семейство. Като мис Никол. Коя е мис Никол? Може ли да ми кажеш повече за мис Никол? Аз знам тази мис Никол. Едно момиче, които просто не знам. Те са семейство. Ние сме едно голямо семейство. Ние сме в кучета. Имам тук кучета, май. Ако оцеляват кучета, дядо ми ги хвърли тези кучета, май оцеляха. Не знам, ако ме изядат, просто ще ги видя и ще ги гадя. Не, наистина, дядо ми хвърли тук кучета. Пред Бога. Ако не видя кучета, направо ще ги размажа, брат. Казвам ти. Ако познавам други кучета, ако видя кучета си, ще ги погаля. Ясно е. Защото имам кучета, които ме познават. Почти всички кучета ме познават. И сме в тук. И ако искате още приключения, моля ви, абонирайте. Ще на милиона, бе! Канал се абонирайте, хора. Мислиме, финаламе по тъпата. Който иска, свободен съм. Скъсах с моята. Който иска съм свободен, хора. Добре, приятели, имаме червен сърцедар, защото няма да минаваме, защото тук Не покажи им хората. Много голяма, хубава красотия или красотия. Всякъде виждам боклуци. Ето да минаваме, когато зелено ще минаваме. Още 12 секунди, хора. Да, моля ви. Оставаме, не минаваме. 8 секунди, който не се абонира, той ни нахареса. Дай, хора, абонирайте се. 3, 2, 1, край. Който се абонирал, много му благодаря за това, хора. Обичаме ви, приятели. Как се... Дъвка с косъм, дъвка с косъм. Зелено. Никой няма, защото тук има си.
хване. Аз много обожавам гълъби хора. Аз обичам кучета по щото. Аз обичам кучета по щото, ама само че гълъби много ми харесва. Виж гълъби! Гълъбите. Може ли? Заедно са хора. Дай да им покажа, бе. Ето. Гълъбите, ето. Ето го хора. Три са. Като ме блоки. Са три хора, три са. Не е тук, бе. Ари, бе, брат. Стояне, ари, бе. Слани. Можете ли, Александре? Защото нямаме ключ. Малко блокът е малък. Малък е. Как малък? Това ли е или не? Не е това. Защото този блок е най-малкият. Не е ли як? Но, аз знам блока и. Какво е това? Мартеница. Мартеница, приятели. Ела да им покажеш на хората какви са, бе. Добре. Ето тук е Мартиничка. Мартиничка, приятели. Тук май ще идва. Ето още една мартеница, хора. Мартеница. Аз не вярвам в мартеници. Аз също. Дето ми разказа блогъра историята. Ужасих се направо. Знаете, хора. Баба Марта е чудовище. Да. Демон е. Тя е Баба Яга, бе. Баба Яга в TikTok ли казваш? Баба Яга много популярна е в момента. Наистина, но Баба Яга много е в момента сега. Много е популярна. Да, защото тя дори... Нещо стана тук, че позор. Давай, така ще си. О! Соси? Бъдете чудес. Майко. Чоро, дате чоро. Казва приятели да крадем. Да, вижте колко мисля от нас. Той е крадец. Ето видяхме едно такси. Ето, можете да го... Няма таксито. Ема кучета, бездомни кучета казват се мълни, така ли се казва? Вълци. Няма шанс да е вълк, защото аз ще го убия с един голям. Има тук вълк, едно голям. Вас! Лъжи кола. Лъже това. Добре, има които не знаят по български и да не коментирам по български, като има хора, които не знаят по български и са много смешни. Мога да ви покажа клипчета, което сестра ми не знае да говори по български. Да. Правилен е. Честно. Прав е той наистина. Ето там е блокът или тук. Виж още гълъби има, бе. Много гълъби. Ей, там е. Ляво. Истинските блокове трябва да са милиони километра големи. Виж как добре, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 25, 30, 35, 40. 45 Ти си, бе? Само един. 45 стаи, бе. Нека седваме тук, моля съм. Дали искаш? Добре, бе, няма проблем. Ето хора, намерих да тук е един химикал. Нормално. Какато ме вълки. Да вендим ли? Уморен съм. Минаваме от 6 км в час и никога не ми харесва тук да вървим. Малко е пазно, май тази уличка и да има. Да вендим кака блокила. Мрачна е наистина, Ари в нашия блок. Малко тук не е весело, но тук е млачно. Но, ама наистина много е млачно тук. Защо вървим пред гората, защото има тук път. Да. Малко листа има тук, защото есента идва или дойде.
Дойде май сента, брат. Да, мисля, че е лятото. Щелките дойдоха, не знам. Просто И листите паднаха. Я покажи ме на хората. Ето, може да виждате листата. Дай да покажа, бе. Ето хора, вижте, паднаха листата всички. Виж, тази кола ми е позната като патронетката на Емануил. Ето хора, колата вижте. И нашия приятел има тотонетка. Честно. Ко правиш, бе? Не дейте, бе. Жената ми видя и ме гледа много странно. Кой е? Ето тази дама и е с маска. Видяхте ли я? Много е опасна, мисля, че има COVID. Има опасни хора. За нас ли говори? Май... Да, за нас говори. Не, за нас не говори. Още от малки. Мисля, че се изгубихме или не. Ето го нашия блок, бе. През цялото време беше това блокови, а ние минахме 1 час. Ето да ви покажа хора нашия блок. Имате ли кола? Ето вашата кола. Не, бе. Ето хора блока, ние сме в 3-ти етаж. Много е високо. Не. Но през цялото време, нали, дойдяхме тук и сега Петко, защото имаме. Искам да открия плодове. Да, тук няма никакво плодове. Ако дойде, сега тук ли е или не? Не. Тук ли е? Да, ето да ви покажа хора. Ето е вратата, как влизам хора. Вижте какво тук. Не дей, бе. Са копчетата, дето не може да отваря вратата. Не, тук доказваш, вижте. Не дей. И го водят там, хора, нека да влиза. Ето го нашия. Само натискаш. И го водят. Ако има вътре някой, говориш с него и той има едно копче вътре, блока, натискаш го и се отваря вратата. Да. Прави. Не трябва да чума ли. Мой бъде. Че не дей. Каските, какая номера каските си? Може ли да отворите? Соски. Ела, бе. Каско блоки. Хора има вътре, бе. Нека пак ела да направим. Моля, не се иде ела катяка наде. Си номера канаде. 10. Ела хай кате пак. Ето ли, ето не са. Валю кака. Съси. Моля, съвринги номери тънна. С това видео приключваме.